Първо, Станислава, една хубава инициатива с награждаването на най-добрите млади таланти по програмата Децата и футбола. Абсолютно, да. Смятам, че това е... Това е пътя, по който всички трябва да вървим. Питаме да изграждаме младите таланти, всеки в неговата си сфера, защото цялостно се вижда, че нито футбола ни върви толкова много, нито цялостната ситуация в държавата, така че трябва да се обръща повече внимание на младите и да обърнем повече внимание на бъдещето, а то е в тях. Как... Така инициатива е прекрасна. Предстои вечно дерби, второ от началото на сезона, този път за турнира за Не ми се говори изобщо по футболни въпроси. Тук сме събрали за инициативата. Нещо по тази инициатива, ако имате, ще кажем. Как се футболното дерби си е футболно дерби и така. Ще изглежда ли по-добре Левски? Надяваме се. Искаме и се надяваме. Как се обясняваш, че нямаше нито един футболист на Левски ЦСКА награден днес? Не мога да си го обясна. И не съм си замислил по този въпрос. Има си хора, които ги преценяват тия работа, тия инициативи. Те явно имат критерии, по които се съобразяват с награждаванията. Така че това изобщо не бива да го мисля и да се... Не ми е минало през главата, честно казвам. Смяташ, че достатъчно добре се работи в школата на Левски, за да може някой да бъде награден? Да ви кажа, аз съм футболист, имам да играя в футбол и това е моята работа. Какво да ви кажа, как се работи в школата? Това не е моя работа.